Тайфунът Хато взе най-малко 12 жертви при преминаването си през Южен Китай. Това предаде ТАСС, като се позова на Държавната информационна агенция на Китай Синхуа. 8 души са загинали, двама са в неизвестност, а над 150 са били ранени в специалния административен район Макао. Хиляди са евакуирани. По-рано синоптиците обявиха най-високата 10-та степен за опасност от бурята. Такова ниво не е обявявано от 2012 година насам. Много улици останаха под вода, а ураганният вятър повали десетки дървета. По-рано в сряда Хато връхлетя Хонг-Конг, където близо 30 души бяха ранени, но сериозни щети не бяха отчетени. Въпреки това въздушният и наземният транспорт бяха силно затруднени, а училища и бизнес сгради останаха затворени. В момента тайфунът губи сила и се намира на около 170 км западно от Хонг-Конг. Хато е 13-тият тайфун, преминал през региона за тази година.